Аз съм Мария, вие сте с 359 TV, намираме се пред Mixtape, Back to the Unity! Добър вечер на всички! Много се радвам да видя, респект за цялото събитие. Не давам, защото се отколкива още един път. Въпреки, че са чудесни рапъри, тук не се научиха да наотикат кабелите на сцената. Това не е нещо лошо. Искам още един път да извикате за филма за моят приятел Данчо и за това, което той идва, защото това не е добра това. За мен е, че трябва да изляза след филм. Не съм излизал след филм скоро. Диджей Акаша, да ги водим на кино. Сега искам да ви разкажа една-две истории. За това, което се случва в България и това, което виждаме всички ние всеки ден. Готови ли сме за Горица? Все същите трисовци, затова ни пашка 20 години. Същите нарязаха за СКА България. Искат демокрация, помня слънца. Срачат на стачки, митинги, питанки, лозунги с 10 питанки. Заплати нямаше. А, после жена ми почина. Съкратена, белезка, отреждам сам двама. Не станах охрана, не ме вземете си. Останах тук на дивана и само гледам новини. Отстрани, сякаш вече не ми мирише помията. Лошият вкус отбива само ракията. Пълня нова чаша да улетне багажа, сменям каналите. За друго нямам желание. Момчета да пораста гърно, говорим рядко. От тако малкия пита, що се предаде? Ах, ти си гост по своя и дон. Ръцете, сирен дъжд, безпомут слон. Някой се е дал на трон. Да, махате със силно. Ти си гост в своя дом. Да, без контрол по наклон. Специален поздрав за моите хора, файба, поки секта. Изкарваме си приятно. Ние ще да говорим много up to the point. Да. И как така, аз по-друго име не знаем, но бягаш от преждето, аз те чакам.
края, обаче земя е тая, а в клима не стая. Как и тук трябва, обаче вече ще се даде само, живе от това. Сега е брак, но не се иска, обаче не достигне за това. По-добре пребрали, трябва си на диска. Крутове може да не поема риска, нека да не писка. Да, защо да делява пак стръка, че не пиваш ли голямо, обаче аз се пълно, за право. Чест, те избирам, но прозирам за днешно, всяко слабо място. Решили трите прасета с молба на принтер преснета да се обърнат към кмета, за да вкара имота им в регулация с цел да построят къща и да я оградят с бодлива тел, за да ги пази от свирепият лох, но настъпил спор от какъв материал да издигнат своя дом. Двете прасета решили да го дават еко и започнали строеш от клечки. Ето! Но третото съгласно не било и заложило разломено бетони и тонк образование, понеже било получило то в института по строителство в Долни Богров. Къщурката на трите прасета бледнеяла пред на третото прасенце двореца, два етажа басейн, ограда, защитен ров и сателит, с който да хваща часът на Милен Цветков. И уръставамо за децата вечер! Както да юрите!
както трябва да цека. Така, преди да продължа, искам да пусна една шега, защото много ма гори. Ако някой ме е свещно, да попитам другия до него. Искам да попитам, някой от вас знае ли какво ме е хубавото на това да си Азис или Криско? Няма хубаво. Дай следващите си. Хайде, включвам! Всички ме пишете!
диджей Чеки с песнята. Първото парче на английски. Come on! If you don't know, имам хую. Хую, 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 хую. Това е нещо като за попол. Само че се намирам малко пона. If you don't know, имам хую. Хую, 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 хую. Това е нещо като за попол. Само че се намира малко по-надолу. Ръцете горе ми стей. Карай колело или зарежи с петрол. Рапперите пият Хенеси или бира с бандерол. Карай колело или зарежи с петрол. Рапперите пускат Мерцедес или Крейплоу. Средно положение няма. Или си комерс, или си от андерграунда. Или си газар и прави сметка оборот. Или пиеш бира на входа и нямаш пари за вход. На времето ти е дето се хапваш зръб човек. За да пораснат за първите ми пет човек. Сега е никъм пенсионер. Забравяйки, че бяха много франки в СССР. У мен ме стяга, че тава от тяхното мнение. Тя ги стяга, че прича от моето поведение. Нека ти дам от тайните ми съвети. По-мала си не от кляба, а от шибаните купети са. If you don't know, имам хую бол. Хую, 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 хую. Това е нещо, като съм попол. DJ Чеки, thank you. Стай да ви имам всички ръцете. Писа ми от всичко, най-вече лучки. Кача, кача, писа ми. Да се крия. Ти да вярам.